на наша великденски благотворителен базар. Приветстваме ви с добре дошли и с много хубава песничка. Искаме да поздравим всички гости, всички родители, всички, които са за каузата, паричките, които съберем от това мило мероприятие и най-вече с труда, който вложиха вашите деца, двумесечен труд и то доста така усилия, с много ентусиазъм. Аз просто съм сигурна, че каузата ще победи, доброто ще победи, защото ние всички сме зад него. Един мил поздрав за всички вас! Хайде, опуснете се! Полянки, извън на камбанки, вълшебно звучи. На слънчето лъчите, изгрядно в очите на будни деца. Панерче красиво, бърбореци живо, червени яйца. Великден, Великден, най-светлия ден, разпалва доброто от тепи умен. И хората стават прекрасни, безкрайно дори. Великден с надежда в душите гори. Великден, Великден, най-светлия ден, разпалва доброто от тепи умен. И хората стават прекрасни, безкрайно дори. Великден с надежда в душите гори. На масата бярки и весели шарки, диви козуна. Препалват горещи, великденски свещи, на вярата знак. Христос е възкръснал и правдата пръснал на души наши. Молитвено всички се кръстим с ръчички за здраве и мир. Великден, Великден, най-светлия ден, разпалва доброто от тепи умен. И хората стават прекрасни, безкрайно дори. Великден с надежда в душите гори. Великден, Великден, най-светлия ден, разпалва доброто от тепи умен. И хората стават прекрасни, безкрайно дори. Великден с надежда в душите гори. Благодаря ви, деца. Следващият поздрав е много специален за мен, за моите ученици и за всички вас. Приятно сме изненадани от едно малко детенце от нашата подготвителна група, което е дошло също да участва в нашата кауза и специално е научило едно хубаво великденско стихотворение. Давам думата на малката Лили. Давай, Лили. Свети, свети, свещице, закривай я ръчице, спли вятърко,
не вей, и пламъчето не люлей, и ти, дъждец, не руси, и свещичката не гаси. Вкъщи ще я донеса и на баба ще я поднеса. Бабо, Христос възкресе, светла радост ни донесе. Чудесно изпълнение! Аплодисменти за малката Лили. Така, имам и следваща изненада. Днес се разбрах и аз, наистина съм изненадана. В нашия клас се появи малка поетеса, която е написала специално текст за една песен, и това е Деси Радомирова. Давам думата на Деси. Звезди красиви виждаш ти, те светят твоите очи, понякога в небето скрити, а друг път блестят в очите. Звезди красиви носиш ти и в тях са твоите мечти. В очите ти блестят лъчи, любов в сърцето ти трепти. Аз виждам как от теб струи луна и хиляди звезди, и слънцето е в тебе скрито, и всички те блестят в очите. Звезди красиви носиш ти, и в тях са твоите мечти. В очите ти блестят лъчи, любов в сърцето ти трепти. Звездите светят за тебе и луната за тебе изгрява. И вятърът песен за тебе разнася, ти обич на всички даряваш. Звезди красиви носиш ти и в тях са твоите мечти. В очите ти блестят лъчи, любов в сърцето ти трепти. Аз пожелавам на малката Деси да направи цяла книжка с стихотворения, а от мен ще има съдействието да направим текст на песента. Аз лично ще я свържа с Цветан Цонев, бащата на Невена. И имаме си даже кандидат, който ще изпее тази песен. Това е нашата Габи. Така ли беше? Такова решение вземахме днес. Нали, деца? И последната песен, с която ще ви приветстваме и ще ви оставим да се насладите на тази великденска феерия и красота. Това е песента Чук-чук яйчице. Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Знаеш ли какво е то? Нови дрежки и пълто. Знаеш ли какво е то? Нови дрежки и пълто. Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Да му кажеш, нека знае, че не цял ден се играй. Да му кажеш, нека знае, че не цял ден се играй. Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук яйчице, имаш ли си сърчице? Да му кажеш, нека знае, Бог Исус възкръсна днес. Чул ли си блага вест? Бог Исус възкръсна днес. Така, благодаря най-вече на децата. Изказвам благодарност на нашия голям помагач, който също изкара безсънни нощи като нас. Това е госпожа Ботева. Това е един голям професионалист, отличен колега и смятам, че ще продължаваме връзките с нея така, като традиция да останат. Благодаря на ръководството, че също ни подкрепи в името на госпожа Костова, която даде мило и драго само това мероприятие да се състои. Благодаря на всички колежки, на всички колеги, благодаря на всички родители, които ни запалиха да направим това мило тържество и най-вече благодаря на вас, гостите, защото касовия ни апарат е свързан с НАП. Сложили сме препоръчителни цени, така че ориентирайте се
и тук можем вече да направим съответно търговски вид на вашата стока. Ами, приятно забавление и наслаждаване. Да. Базарът ще продължи и утре за нашите ученици, техните съученици и така. Надяваме се, каузата ще успее. Дано кутията се напълни, да няма място да сложим втора. Да, имаме, подготвили се и за втора. Така, мили деца.